Добър вечер. Как сте? Да, добре сте, явно. Ами аз трябва да ви кажа нещо много важно, което е много важно за мен. Днес Левски победи Ботев Пловдив. Два на нула водиме, така е. Какво друго важно да ви кажа? Един мой приятел тази година отиде за първи път на нудистски плаж. Харесал си някакво момиче. Отишъл при него и казал: извинете, много ви харесвам. Тя му казва: виждам. Ей, разбрахте го, бе, интелигентна публика. Щото аз не можах да го разбера в първия момент. И какво трето да ви кажа, преди ви прочита този великолепен разказ. Знаете ли как се казва жена, която иска да се омъжи на грузински? Захуйцвили. Да, ай, за да не падне много нивото, да почна да чета вече. Разказа се казва «Пожелай си нещо». Автор е Георги Блажев. Аплодисменти. Нощта бе прохладна и бременна с обещания. Милиони звезди изпълваха небето, подредени сякаш от четката на разсеян художник. А отдолу в малката земя на човеците асфалтът мляскаше жадно под гумите на фучащите автомобили. Във въздуха се носеше аромат на току-що напъпил люляк. Дженифър с бръчкано сле и мрачно разтърка ташаците си. И 3-0 за Левски. Дженифър по лична карта стоил караше изключително нерентабилна вечер на околовръстното в Русе. Макар да беше застанала точно до късметлийската си черница, единственото, което бе сложила в устата през последните 2 часа, бе едно корни банан. Колите идваха и си отиваха без да я забележат. А Дженифър, ако не друго, се забелязваше лесно. Носеше розово ебливо потниче, електриково зелен чоропогашник и черна кожена пола, спускаща се дискретно, както повелява добрият вкус, до върха на пениса. Около кръстия пристягаше колан с гигантска кръгла катарама. Моля ви, не поглеждайте към коланите си, дами. Чакайте, че се загубихме тук в текста. Така да я носише така. А така, дискретна катарама. Да, но пак ми изчезна. Да. Та така, колан с гигантска кръгла, не дискретна, кръгла катарама, който подсказваше, че наскоро Дженифър е спечелила титлата на Световната федерация по кетч. Отделно в косата й човек можеше да различи всички цветове на дъгата, плюс дъвка и скелет от връбче, а носът й бе крив като шут на Валери Божинов. Цялата тази прелест обаче оставаше недооценена от водачите на преминаващите МПС-та. Спря се само един Opel кадет със свищовска регистрация. Шофьорът на Opel-а се приближи и нежно я попита: моля ви, кажете какво е попитал. Сещате ли се? Малко коте! Абе, може ли бе? Ще ми бутнеш ли, че ми падна акумулатора? Бутна го, какво да го прави? За всеки случай го попита и дали иска в газа. Но мъжът се обърка, притесни си и отвърна: а не, мерси, мерси. Аз имам и отлетя. Дженифър може да беше глупава, но не беше проста. Тя знаеше, че светът е пълен с первезници, които жадуват да вечерят с плътта й.
Само че явно точно в този час всички те гледаха футбол, четяха книга, караха велоергометър, пиеха уиски в карусел и изобщо правеха всички онези неща, които первезниците обикновено правеха, когато искаха да заблудят останалия свят, че не са первезници. Позьори. Точно сега на Дженифър един первезник щеше да й дойде добре. Динко, сутеньора ти, и беше намалил процента от 20 на 3,14. Без никакво обяснение. Най-много я мъчеше, че не можеше да си позволи истински депилаторен крем. Налагаше се да си бръсне краката с айран, олио, краве масло, горчица, боза, майонеза, пилешка супа и доместос. Доместосът даваше най-постоянни резултати. Но от него единият ти тестис беше станал видимо по-голям от другите два. Точно така, точно така. От доместоса и беше поникнал трети тестис с размери на смолянски картоф. И за всичко това беше виновен Динко. Това скапано лайно, което беше превърнало живота и в безкрайна дегустация на немити гениталии. Спомни си как се запознаха. Беше в основното в Силистра. Двама простаци замерваха с кестени, защото им бяха свършили камъните. Когато Динко геройски е защити, оставете траверса на мира, елате да цомбим класната. Е, сега Динко не беше най-галантния, за когото едно момиче можеше да мечтае, но вършеше работа. А и както учителят по физкултура обичаше да казва, Дженифър не беше обикновено момиче. Защото имам ярка индивидуалност ли, учителю? Питаше го всеки път развълнувано тя. Не, защото имаш кур. Бащински отвръщаше той. Бръкна под полата си да се увери, че още е там. Не кура ти, а билетчето от националната лотария, което беше затъкнал в прашките. Днес беше рожденият ти ден. Дженифър не вярваше в астрологията, защото не знаеше какво е астрология. Още по-малко вярваше в Господ, а най-малко пък вярваше в Бог. И все пак нещо я беше накарало да купи това билетче. Почуди се, защо не го беше изтъркала досега. Сети се. Колкото по-дълго билетчето оставаше непокътнато, толкова по-дълго Дженифър щеше да живее с илюзията, че то може да е печелившо. Надеждата, че ще се отскубна от Динко, я опияняваше като дамаджана с фалшива ракия. След училище пътищата им се разделиха. Динко потърси професионално развитие като изнасилвач в Русе. А Дженифър не успя да сбъдне мечтата си да отвори собствен фризьорски салон, тъй като така и не събра пари за ножици. Един ден той се обади. Имал работа точно като за нея. Във фризьорски салон ли бе, Динко? Попита го ентусиазирано тя. Да, ама как познае баси? Отговори и той след като спря се хили. Още същата вечер хвана влака за Русе, заспа и засънува косми. Къдрави, срамни косми. Сънува как обира бакенбардите на Фики Стораро. Сънува, че Захари Бахаров си пуска дълга буйна коса. Само и само да може да се подстриже при нея. Сънува как под ръцете й се раждат зелената Златка, синята Златка, оранжевата Златка, кафявата Златка и умната Златка. Някъде на умната Златка разбра, че сънува и се събуди. Навън валеше сняг, но Дженифър предпочиташе да вярва, че това е пърхот. Динко я бави точно до входа на квартирата, преди да я пребие. Рите е мръсно и безнаказано, като италиански защитник от 80-те. Щом приключи и каза, че от днес нататък ще работи за него и ако направи опит за самоубийство, ще я убие. Дженифър му вярваше. Динко беше невероятно силен, като крали Марко, само че страшен гъс. Веднъж на Созопо беше забил плазния си чадър толкова надълбоко, че уби невинен човек в Австралия.
Мъжът така и не разбра откъде му е дошло. Да, пак загубихме текста. Да, дошло, да. От онази злополучна вечер в квартирата бяха изминали 5 години. За това време Дженифър беше видяла и 2 и 200 пишки. Започна да дълбае по една ресна в черницата за всяка направена свирка, но накрая черницата изсъхна. И тя преустанови този си ритуал. Шибана черница, шибана околовръстно, шибан, шибан Динко. Билечето е погадаличка между бедрата. Любопитството й надделя и тя го извади. Незнайно защо го помириса. Ами не миришеше хубаво. Тък му си търсеше телефона, за да го освети, когато билечето цялото грейна. Де е ба мама му колата на Динко. Пъхна набързо билечето под полата и зачака. Динко слезе, поглади се по брадичката и си изплю респектиращо като Ченгиз хан след битка. Дженифър от своя страна го гледаше като серяш лабрадор. Ту в очите, ту в страни, хем тъжно, хем оплашено, хем с известно чувство за вина. Джинджер, какво става, бе? Ами нищо, Динко, какво да става, бачкам. Кълват ли уйовете? Ами слава работа. Сигурно има шампионска лига. Ти наумна ли ми се правиш, ма? Не, не, Динко, просто съм си, знаеш. В този момент Дженифър усети как билечето си изхлузи от прегръдката на трите и тестиса и мазно полетя надолу. Туп! Джинджер, какво е това, бе? А, нищо, картичка. Каква картичка, ма? За велик ден от един клиент. Страшно ми е от човек. Абе, я дай да видя, ма ти кого ще криеш пари, ма? От мене ли, ма? Наведе се, взе билечето, пъхна го в джоба на коженото си якие и извъртя цигански шамар в особено големи размери. Динко, моля ти се, върни ми го, днеска ми е рождения ден. Това вече е след 12, ма, каза той естрита в бъбърците. И ако не направиш поне 200 лева до сутринта, друг рожден ден няма да имаш. И си тръгна. Дженифър порева пастана. Голям праз. Някакво си билетче. Все едно щеше да й донесе милиони. Глупости. Странно, но на другия ден Динко не се появи. Нито на по-другия, нито на по-по-другия. Мина месец, минаха два, но Динко така и не се върна в квартирата. Мамка му имаше Господ. Нещо повече. Имаше Бог. Шибаният Динко най-накрая беше оставил на мира. Благодаря ви за вниманието.